Никой не говори за това, но без тази молба тук можеш да загубиш няколко хиляди евра в Германия. Говоря за молбата Fall 0100 на Deutsche Rentenversicherung. Сега ще ти кажа за какво говоря. Ако си ходил на училище в Германия или си правил Ausbildung, следвал си или си взимал майчинство, това време няма да се впише в твоята пенсионна история. Ако не го заявиш това време, го губиш. А когато стане време да се пенсионираш, тези няколко години трудов стаж сигурно ще ти потрябват. А формулярът може да го попълните и изпратите онлайн. Става доста лесно на страницата на Deutsche Rentenversicherung. Попълването му, както виждате, отнема горе-долу около 45 минути. Така казваш на Deutsche Rentenversicherung: "Хей, за това време не съм бездействал, правил съм нещо, така че запиши го, моля те." А в някои случаи дори това означава до 300 евро повече пенсия месечно. Така че задължително го попълнете, ако сте ходили на училище или сте взимали майчинство тук. Със сигурност ще ви донесе нещо положително.